Днеска снимаме клип на Фраерието, на песен е тая, режисьор е този, оператор е този и това е един на едно, почваме. Бояне, според тебе да ги лепа директно по стъклото и да ги изрежа или по цялото отвътре? Това не ни е приоритет. Аз не знам кога си истинска, може сега се правиш. Да, Като цяло. Мога да съм напълно искрен с тебе. Искаш ли да бъда искрен? Сега си лъгал, какво си приятел. Аз не лъжа. Защото Господ гледа. Направо ми настръхна гръбнака, като го каза. Кърт Кобейн бърчетно. Имаме го! Заряза! Какво е? Добре съм. Приятели? Не, толкова добре. Не се смеча, не съжалявай. Айде ще ми се присравя, брат. Трябва да поспеем с ним, само не доспиване. Трябва да търпим, но не трябва да се увличаме. Как да си обичаме, това да си събличаме. Боже, само ти не даваш въздух, за да дишаме. Той е там, отиди до колата. Той. Няма никаква колата, ще се разсърдя за винаги. Добре. Дишам. Тренирахме вчера с нея, реално почваме отново близък кадър, само на снимките, тук му идва ръката, кътваме на среден или може да направим направо с подсредния да се излезе схемче от назад да се отвори. Първи 11 част на снимките, всички сме изпържени на копелета, ама къртим за изкуството. Ужас. Shine.
Това е последния, втория час на клипа на Фирето. Ден 2. От екипа останахме 4 човека. Смешна снимка на Фирето. Моя смешна снимка. Боян оператора. Тъй за изхвърлен. А сега какво правим? Чакаме само да сложат диската и така качваме, да висиш. Дали бе? Бе, ти май наистина не знаеш какво ще правим. Бъдете обстарте 10 пъти. Ще легнеш на тази дъска, като цяло ще изтърчи от самата машина и ще дигаме нагоре. И ще пееш, и камерата ще над тебе, ще гледаш сякаш пълчиш. Всичко е тествано. До колко кила е задържа, знаете ли? Колко кажи? Я. Не знаеш? Не знам, Ясно. Всичко за изкуство. Знаете колко драматично ще върти след това. И отзад ще вали. Много ти е забавно на тебе. Гумчета, успех. Айде, не попътен вятър. Жената се притесни, брат. Жената е много зле. Знаеш що? Не знам. Влизам ви на лице по поправя. Това е топ приема между другото. Запиши си аз. Събирам прахосмокачки, заслитам и за Ехе. Това е. Това е. Няма ли стълба? А? Стълба. Здравейте, аз съм Боян. Вие сте около мен и аз трябва да се опитам все едно да изплувам над вас. Защото камерата е горе, все едно се опитам да избягам от вас. И вие ме натискате. Тук по принцип господин режисьора иска и да рева, което е някакво тегаво. Може да се уреди. И реално ще ми помогнете, ако ми давате наистина някакъв физически форс. Да не трябва аз да се правя, че се боря с вас, а наистина да се боря с вас. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм държача на очила и сега искам да видите как Боян умира след около 3 секунди. И тук ще макът. Имаме го! Знаете ли, що съм тук? Имал съм бил мозък. Не, бе, не там е. Отпред ги слушай. Дишай, дишай, дишай. Дишай, не се предавай. Искам всичко да имам, само за да го раздам. Тоя свят ламари не задрастил ние с катран. Начало! Кут! И 3, 2, 1. Дишаш? Не, брат, не учи ми. Не казвай 3, 2, 1. Този път не е от тебе. Мисля, като ти говори, ми е странно. Губим пари. Падаш се?